Привет! Днес искам да ви представя едно от приложенията за Android от серията FAST, а именно приложението FastOrder. FastOrder е професионално пресейл Android приложение, което позволява на търговските представители да събират поръчките директно от клиентите на терен, бързо, лесно и без грешки. Приложението работи в реално време с складовия софтуер MicroInvest Sklad Pro, като автоматично проверява наличности, цени и отстъпки по клиенти. Сега ще направя демонстрация на възможностите на приложението, за да видите предимствата му. Предварителните инсталации и настройка на приложението оставете на вашия администратор по поддръжката. След като имате инсталирано и настроено приложението, може да започнете работа. От бутон нова поръчка започваме операцията. Избираме клиент. Натискаме добави стока и започваме избора на стоките. Можем да ги търсим. Въвеждаме количеството, потвърждаваме. Можем да сканираме. Можем да ги търсим в стоковите групи. Търсенето е възможно по всякакъв начин. След като сме избрали и уточним поръчката, натискаме бутон запис. Поръчката вече е създадена. Нека да направим нова. Искам да покажа няколко детайла при създаването на поръчката. Отварям скоба, за да кажа, че чрез приложението активно могат да бъдат следени просрочените задължения към клиентите. За да сме максимално бързи в създаването на поръчка, когато сме при клиент, е необходимо да имаме така наречените любими стоки по клиенти. Всеки клиент индивидуално може да бъде настроен списъкът с неговите любими стоки по следния начин. Отваряме списъка с стоки, избираме често поръчваните му стоки, плъзваме вдясно, натискаме и потвърждаваме. Избираме следваща стока и потвърждаваме. По този начин тези стоки стават любими за съответния избран партньор. От тук нататък поръчката става изключително бързо и лесно. Чрез натискане на бутон бланка се попълват всички негови любими стоки. Бързо, лесно, без грешка. Единственото нещо, което трябва да направим е да въведем количествата. И то не на всички артикули, а само на тези, които той желае. Шанса да пропуснете някой от любимите му стоки е нулев. Останалите стоки, които не участват в поръчката, няма необходимост да ги изтриваме, директно натискаме запис и те ще бъдат изтрити автоматично. Тук трябва да отбележа, че ценовите правила сработват успешно. Нека покажа още нещо. Избираме нова поръчка и клиент и отиваме в стоките. Нека погледнем какво друго имаме при тях. Плъзгаме наляво и виждаме снимка плюс описание на продукта. Това е удобно, за да показваме директно на клиента стоката, която предлагаме. Другото нещо, което имаме възможност да филтрираме само от наличните стоки. По този начин виждаме точните количества на стоките, които имаме. Можем да виждаме даже и партидите, които са налични в склада, за да предвидим какъв срок на годност да предложим на клиента. Нека покажа още една функционалност. След натискането на бланка, всички стоки, които са любими за този клиент, могат да бъдат разглеждани индивидуално. В редакция на артикул виждаме три вида наличности.
Основната вдясно наличност, това са наличността на обекта, който правим поръчката. Групова е тази наличност, ако обекта е заедно в група с други обекти, ние виждаме тяхната наличност обща и глобалната наличност на цялата система. Нека да въведем количество. Това, което още можем да видим тук, е бутон Info. Чупваме върху него, виждаме наличните партиди за съответните стоки. В този прозорец можем да променяме също така и цената, ако имаме право на това нещо. Аз в случая съм ограничен и нямам право. Мога да въвеждам само отстъпка. Като тук трябва да знаем, че отстъпката е максимално заложена в склад Pro като ограничение и не може да надхвърля тази стойност. Ако въведете по-голяма стойност, тя ще бъде игнорирана и ще бъде заменена с максимално разрешената. Ето. В добавянето на отстъпки има следните възможности. Заложихме два продукта с различни отстъпки. Можем да приложим и групова за целия документ. Нека да приложим 3%. Казваме приложи и си отваря прозорец, в който трябва да изберем дали това да важи само за стоките без приложена към момента отстъпка или за целия документ. Ако изберем за целия документ, ще игнорира до сега въведените отстъпки и ще приложи сегашната към всички стоки. Аз ще избера първия вариант, в който ще видим разликата между процентите. Ето ги. Първия е с 8, втория е с 3, втория е с 5, третия е с 3%. Ще запишем. Пак имаме ценови правила, които сработват. Така, на този екран основния, всички поръчки, които са изпратени, са тук. Само че има, тук по-надолу съм подготвил такива, които са с различни цветове. Ако използваме системи за автоматично отпечатване на документа, те ще станат ето от този тип с различно оцветяване. Ако обаче имаме трансформация на документи от поръчка към продажба, те ще станат в червено, като на най-долния клиент. По този начин търговецът следи развитието на всяка една поръчка по етапи. Ако даден клиент прави регулярни поръчки, които са едно към едно с старите, имаме следната възможност. Избираме съответната стара поръчка, която сме правили в предишен период. Виждаме я и имаме опции. Можем да повторим същите количества на същия клиент с единствената разлика, че цените ще бъдат към днешна дата актуални. Така много бързо правим поръчки. Даваме запис и сме готови. Следващата функционалност, която искам да демонстрирам, е възможността за промяна на датата на доставка. След като изберем клиент и някакви стоки, имаме възможност да променяме датата на доставка. Избираме и казваме OK. Има възможност това да важи и за следващата поръчка. Можем да добавяме забележка за всеки един артикул по-отделно. Също така можем да сложим групова забележка за целия документ.
Другото нещо, което искам да отбележа, е, че приложението работи в онлайн и в офлайн режим, хибридно, без никаква намеса. Без да трябва да правите никакви синхронизации. Просто сега ще демонстрирам какво се случва. Включваме самолетен режим. Правим нова поръчка. В този момент виждаме ясно, че режимът е офлайн. Правим избор на клиент отново, като тук важно е да кажем, че всичко, което получаваме като информация, вече е от кеша, който е от последната поръчка, което е преди няколко минути. Добавяме някаква стока и правим запис. Важно нещо е, че тук няма връзка с базата данни и не се прави проверка по ценовите правила. След получаване на връзка с базата данни, тези неизпратени поръчки, които са в локалната памет, ще бъдат изпратени в следващите няколко минути автоматично, без да трябва да правите нищо. Ако искате веднага да ги изпратите, просто отваряте нова поръчка, изчаквате да зареди, връщате се и тази поръчка вече е изпратена. В общи линии това са възможностите на приложението. Ако ви е харесало, ще се радвам да го използвате. Може да се възползвате от линка за демо версия в първия коментар.